И здравейте хора, аз съм Здрасти. Ексмагог, тук до мен е Фитръкс. Както виждате, отново си мен към кирката и брадата. И сега Казвайте. и си фурих меча. Нуп. И сега не знам какво да правим. Да копаме, бе. Да копаме. Хора, мислим да отидем на Warpend, Тук няма хора. да видим дали има някой. Зависи. При обстоятелствата. Дали вали? Хора, няма май в този клип да става PvP, защото няма никой. Малко тъпичък. Защото той не ще да копа. Копането ще е по-тъпо на Аре, хората. Гого, да направим един епизод с Удо копане. Ама копането ще е тъпо на хората. Ще им е интересно, ще видят коя яка мина съм направил. Еми, ти забравяй ли с нещо? Аз ще да си копам нещо. И с прари чата, между другото. Не съм. Спря... на мен не ми дава да пиша. Помниш ли, че ще си мутнат за 10 часа? Добре, тези 10 часа минаха. А? Тези 10 часа минаха. Не знам. Не знам. Както и да е, значи няма да пиша. Дария, напиши кой иска едно въз едно. Кой? Сега ще видим с Дарите кой иска да се ви. Капито, напиши му нали сме тим. Нали смете, Между другото с Капито сме тим. Тъй, че... Капи, ако ни гледаш, нали сме тим, бе? Но както и да е. Напиши му омага. Голд, хора. Хора, голд. Гого, прати ми да им покажеш голда. Не мога, хора, сега ще ви покажа. Направихме нов такова заглави и вижте колко глави събрахме. Предишния епизод не им ли го показахме? Не помна. Но май са... Ето пак ще го видите. Да. Ето. Красавец. Тези глави са много яки. Има разни нови глави. Да, има още много яки глави. И Тук аз са- открих мръсна вода. Тук са гадните глави. На втория етаж са тия деца повтарят 1000 пъти. А това са яките глави. То не, че има и 1000 Тук ще повтарят. правим хедшоп. Но не знаем кога. Има ли яйца на шоп? Някакъв пише дали има яйца в шопа. Много просто. Добре хора, мисля да си взема една диамантена килка и да дойда да копам. По-добре се тъпа, даже. И вземи Iron Code Shop. На мен ми свърши мината. И хора, тъпа аз. за всеки случай ще си взема една легендарка. Той едва ли ще бидеш? Не, ако падна в лава или нещо. Дема да ям. Въпреки, че отгоре на всичкото спаунер сякаш ще изби наред. Аз съм без броня, хора, направо да казвам. Че може и госпожата да гледа този клип. И по-добре да не споменявам, какво ще да кажа. И... Хора, не го слушайте, то е малко... Ето тук дет снима клипа е Чикирики. И слуша Фики Бум, да знаете. Аз тъкмо го слушам и е як. Падай бе! Гледай, не мога, ударя хора. Защото ми лагва. Ах ти! Спри да ме ударя. Стига бе, аз нямам легендарки за разлика. Ой хора, той яде легендарка. Вижте го какъв е бот. Хора, искате ли да видите нещо професионално? Гого? Да. Ха! Браво. What the fuck? Няма диаманти. Умри. И хора, той сега ще умре. Умри, бе. Не знам на къде.
Еми дай направо е тук, го. На колко си, бе? Умри, бе. Да, бе. На колко си? А, на 9. Съм по-бърз от тебе. По-бърз съм от тебе. Да, Има съм срани конче. на Айрон Кърка за разлика от те. И хора, гледайте епизодите ред на ред, защото няма да разберете нищо от поредицата. Оп, хора, намерихме... Редстоун. Уау! Редстоун правиш. Дари, виж, няма да копам. Искам само да видиш това. Ела бързо, бе! Виж, до редстоуна има айрон. Виж точно как е наредено всичко. Виж рудите как са наредени точно. Аре, то да си го реснам. Не, Що? не знам. Защото няма какво да се прави. Що можеше да го превърнем в тайно убежище? Да, за какво ти е? Аре, копай го и да продължавам. Бере, абе бере. Чай хора да му помогнем, че като го гледаме... Оф. Хора, сега ще ви покажа един бък. Гледайте. Гледайте, хора, един бък сега. Добре, хора, нещо не става. Преди ставаше, но сега не става. Не знам защо. Преди като го пусна на... О, Дарито намери диаманти. Не ги копа, имам късмет. Имам късмет, чакай. Дарито намери диаманти. Браво на него. Имаме 9 диаманта. И Боби, дано да гледаш този клип и садва е яко, че съм повече про от тебе. Дарито намери 9 диаманта. Браво. 9. Садвай, бе. Садвай на дупен. Уй. Дано да садват диамантите, че ги взехме се. Пинга ми е 31. Аре, помогни малко, бе. Чакай, бе, да бе. Нещо, бе. Не те ли е срам малко да не помагаш? Тя ти човека, да гледаш. Ма ще трябва ходя за Кирка накрая. Не отивай. Няма диаманти. Бе, цяка е, бе. Давай. Толкова да чакаш, аз ще се настигне. Мамо. Чакай! Внимавай. Чакай. И хора, лака, пата. Аз ще отида там да видя какво има. О, Няма нищо. хора. Гледайте само как го мамя хора. Той е голям. Горе, Дари, виж клипъра как ни гледа. Хора, видяхте ли клипъра как ни гледа? Вижда хора, гледайте. Ето, виж! Ето хора, вижте как клипъра как ни гледа. И изобщо не му пука, бе. Оле. И как ни гледа само. Абе, продължавай да копаш. Крипи. Продължавай да копаш, продължавай. Знаеш какво? Крипи. Аз запомня. Е така. Благодаря за главата, Крипи. Е така малко да направим тук. Така, хора. Абе, чакай, бе! Сега приси, къв си! Аз ще го запълвай. Аз ще трябва да ходя да киркаме. Хора, това не сте го чули.
Айде. Копай редстоуна! Ми копай си го, бе. На мен чупвам тия Поне- блокчета и се щупва. Ге. Поне чакай като копая нещо. Аз имам да чакам години наред. Ге. Защото трябва да се взема нова кирка. Еми, И да оставя всичко, което взех. Мале. Аз я взех. Тъпа. аз намерих Чакай, че съм забрал да затворя врата. Мога да сляза в киното. Тъпа. На къде? Не Да. знам. Не на там, бе, на къде там? Що се връщаш? Не знам, тази я намерих. Ами давай направо и тръгваме. Ти с каква кирка си, бе? Твоята. Не ми къди кирките, о. Ами аз имам същата. Не имаш ти. Не стига, че те две Всъщност не. Всъщност не сме в почивка в петък. нека ти. Хубавото е, че поне ще имаме занимание, което ще рече да ти гледаме клипчета. И да поставят моите съученици оценка на тебе. Между другото, да знаеш. Покажи ги на твоите приятели, бе. Олале, олале, малале. Ой, че нямам тук торч. Абе, какви са тия гравери, бе? Щеше да види този гравел. Я ти гравела. Тук падна удохопане на гравел, хора. Тук не мога да мръдна от гравел. Найс. Пак ли? О, фюче на мене няма. Гледай! Хора, бяхте ли какво беше брутално? Гледай го, бе, колко гравера има тук, бе? Аз си продължав той си копа гравел. Продължавай с това. Да, тук... Чакай, бе, няко... Омага. Какво стана, бе? Значи, копа някакъв купче, пада отгоре гравел. Още едно купче, пада отгоре гравел. И отгоре да се снима бе. Клипа да проспана. Къде сме? Не знам, някъде до спална. Тук сме близо. Аз стигам горе до спална някъде. Аз още там стигам. Але колко си нависоко. Аз почти стигнах. Много. Аз съм горе. Маля колко още. Не знам, аз съм горе. Видиш ли ми Ника? Маля колко още има. Хора, не питайте колко още. Дарите къде? Крипа. И само не ми казай, че си ме бутнал. Да, и сега ще гръмни тук. Познах ли? Какво ще гръмни, бе? Не. Обра всичко. Обра всички букуци. Как те мраза, Георги? Обра всички букуци. Я виж инвентара. Да. Обра хиляди букуци. Всъщност някой не са букуци. Още колко има от вашия род, бе?
Мале! Това ще е. Тук от рода на зомбитата сигурно има към 100 фамилии. Хомие. Аз стигам Хомие и хора... И просто ще трябва да И завием. хора, мисля да свършвам епизода. Тука. Това беше якото копане БГ. И някакъв се е мъчил да копа от тук. Ама не, нещо тук не му е вървяло. Така, хора, имаме 50 диаманта вече. Хора. 50. О, да. Раницата за утре готова ли е? О, мамо, защо баш в клипа? И Карат се на ние сме дарето. напълнили всичките често. Аз трябва да се качвам горе да слагам. Хора сега се карат на дарето. И какво да правим? И мисля да свършваме клипа. О, клип. Дано да ви е харесало, абонирайте се, харесвайте и до следващия път. Път. Чао! Чао, чакай! Чао, мацуранци! Чао!